Едно от най-успешните и сериозни приложения на озонотерапията днес е при лечението на дисковите хернии. Лечението с озон представлява нов подход в лечението на херниалните дискове, който решава едновременно и биологичния, и биомедицинския аспект на болестта. Някои основни принципни характеристики, които правят този толкова метод уникален, са следните. Най-вече, че няма контраиндикации. Успеваемостта е някъде повече от 90%. Лечението се състои най-вече в инжектиране на специална смес от озон и кислород, мускулно, паравертебрално в зоната на хернирания диск. Но освен това, ние в нашата клиника прилагаме и озон под формата на инфузии с озониран физиологичен разтвор. Той се прилага най-често за по-дифузно насищане и по-бързо насищане на организма с озон. Средно един курс на лечение е около 12 процедури, вече в зависимост от състоянието на пациента. И тук най-често задаваните въпроси от пациентите е как действа озона върху дисковите хернии. Затова ще кажа с няколко думи. Озонокислородната смес има специфично действие върху протрузиите, действайки на молекулярно ниво, и това довежда до намаляване на размера на хернията и най-често и до пълно изчезване. Подобрява микроваскуларизацията в засегнатия участък, което засилва кръвоснабдяването, оксигенерацията, които са задължителен елемент в оздравителния процес. Намалява оттока в засегнатия участък, което допринася за компресията и възпалението. По този начин те отшумяват вследствие на озоновата терапия.